Франциск, знаете, е вторият папа, който идва у нас през последните години. Преди 17 години Йоан Павел II стъпи на българска земя, за да изтрие от името на България петното след атентата срещу него. Той е папата, който помогна за рухването на Берлинската стена и падането на комунизма. И който провъзгласи Кирил и Методий за съпокровители на Европа. Мия Димитрова разказва. Абемус папам! Октомври 1978. Белия дим възвестява. Карло Войтила е новият папа. За първи път от много време за светия престол е избран не италянец, а славянин, роден в Полша. Оплаших се, когато разбрах за кандидатурата. Но вярата в Господ и Пресветата Божия майка ми дадоха сили да я приема. Не знам дали успявам да се изразя достатъчно добре на вашия, т.е. на нашия език италианския, но когато бъркам, ще ме поправяте. От този момент до своята смърт папа Йоан Павел II ще води католиците във вярата. Успява да промени възприятието за църквата със своята мисия. Понтификат той прави над 140 срещи в Италия и 104 посещения по света. България е едно от избраните от Свети Отец места. Историята на посещението на папа Йоан Павел II в България започва 20 години преди той да стъпи на българска земя. През 1981 година срещу Йоан Павел II са изстреляни 4 куршума. Улучват го, но Светият Отец оцелява. За покушението обвинен турският гражданин Али Акджа. След негови показания са обвинени и трима българи. Един от тях е Сергей Антонов. И въпреки, че Антонов е оправдан от италианския съд заради липса на доказателства, петното върху България остава. Аз лично бях много заинтересован от това папата да дойде да оневини Сергей Антонов за атентата срещу него. Знаехме, че той е склонен да го, това да го заяви, но на българска територия. Журналистът Иван Гарелов все още разказва с много емоции за организацията и посещението на папа Йоан Павел II. Именно той оглавява общонационалния комитет, който търси начин да покани папата. Намираме се в архивите на вестник 24 часа. Именно тук се пазят част от спомените от посещението на папа Йоан Павел II. През 2001 година вестникът публикува тези покани, с които българите канят Свети Отец на визита в България. Ме ми хрумна нещо, отидохме веднага при Венелина Гоцева 24 часа, нарисувахме една покана, която във всеки брой на вестника излизаше на един ъгъл и пишеше, който иска да покани папата, да изреже това и да го изпрати. Събират над 20 000 покани, които българите изрязвали от вестника и изпращали като лична покана до папата. Така в края на май 2002 година България посреща папа Йоан Павел II. Посрещаме го с надеждата, че България ще бъде оневинена за покушението срещу папата. И тези надежди не остават на празни. Пред президента Георги Първанов той заявява, че никога не е вярвал, че страната ни е замесена в атентата срещу него. Така наречената българска следа. Това беше една инсинуация. Пловдив посреща Свети Отец. Част от организацията е поверена на отец Димитър. Тогава като млад свещеник той дори не си е представил, че ще бъде част от литургия на папата и то в родината си. Със сигурност по-силна беше емоцията, мисълта, че ще имам възможност на моя територия, така да се каже, в моето отечество, в моя град да се срещна с тази универсална световна фигура. Без съмнение това са и незабравими спомени, свързани с тази фигура, която днес е облечена и в благодата на светостта, свети Иван Павел II, провъзгласен като универсален модел на светец, на светост в църквата. Тогава имаше ли отпор от страна на Светия Синод и показаха ли те явно една бариера поставена между нас, православните и католиците? То беше факт. Факта беше, че първо те не искаха да излязат на площада да го посрещнат. Второ, пак не го допуснаха на молитва в Александър Невски. Той отиде така като турист едва ли на посещение. Този проблем постави отпечатъка и тогава и сега върху отношението на Светия Синод към тези посещения. Посещението на Йоан Павел II няма да забравят и младежите от католическата общност. Срещаме се с част от тях 17 години по-късно.
Намираме се в Влак, защото след като той беше в София, в нашата енория, после пътувахме всички заедно, така най-вече младежите, към Пловдив за литургия с него и за младежка среща. Влака беше пълен, така, въпреки късния час, в който ние всъщност пътувахме през нощта. Влака не спеше, имаше един висок градус, емоционален. Молихме се по пътя също, пеехме. Срещата на младежите с папата е изключително емоционална, особено след като той се обръща към тях на български. Скъпи млади приятели! Йоан Павел II дава началото на срещите с младежите, а неговите наследници ги продължават. През 2002 година младежите от католическата общност в България му показват любовта си с любимата му песен. Те го посрещаха като рок-звезда с Черната Мадона и беха така, го гледаха като все едно дядо Господ. Мадона, погледни децата си, те към теб обръщат своите очи. Това е неговата любима песен. Тази песен не е просто песен, ами една молитва към тази Черна Мадона. Тези емоции остават и днес във всеки, който се е докоснал до папа Йоан Павел II. Конкретно за нашата католическа общност, мисля, че беше едно голямо признание. Факт, че църквата показва, че тя е жива, действена. Той беше така уж немощен, но виждаш го как обединява хората, как пръска добро навсякъде, където мине, как няма най-малък жест на властничество, на превъзходство. Най-земният човек, свети, пък земен, не, това е.